Здравейте, мои мали падалани, аз съм Доги и това е 8 епизод на моята малка скромна поредичка, в която ще направя малко размествания. Този чест ще дойде ето тук. С нощи имам предвид 15 януари вечерта имаше лайвстрим, в който играх малко и... като цяло най-важното нещо, което се случи, беше, че отидох в недъра. Паднах в лава и си загубих минимум стона, който си направих, но... който не е изгледал стримът, може да го изгледа, той е записан в профил, в канала ми като, като клип. Така че... да не се притеснявате. Малко неща от недъра. Намерих си фортрес. Това е храничка. Но ме яд за минимум стона. Единственото нещо, с което го използвах, беше да си направя малко обсидиан. Него е там долу портала. И друго нещо няма. Особено. Мисъл... Тъжен съм. Сега. Тука долу. Много пресметливо съм направил да ми е склада и ще го поиздълбая още малко. Обмислям да сложа и такова стъкла. Тук е. Да бъде готино, да има малко дневна светлина вътре в склада да влиза, да не е някакво мрачно. За да бъде така готино. Но като цяло да. Ще трябва да ходя отново да трепя гадове, за да намеря минимум шардове. Шардове. Такива шард са минимум. И да си направя още един минимум стоун. Тъжно е, но факт. Та сега ще разширя максимално този склад, за да видя докъде ще стигне. За да знам, нали, с колко място ще разполагам за складиране. Както гледам, още нещо напред, че мога да покупая. Което е много хубаво. Така. Също е тука. И... ще изчистя от тук малко материал. Най-вероятно тук също ще има нещо подобно на това ниво, но не знам какво ще има. Още не съм измислил какво и защо да правя. Тук да е, тук имам предвид. Не като цяло. Как виждате в лайвстрима, завърших малко... Не завърших, но поработих още по стълбището. И имам стълбище, което е стигнало само до тук обаче, което ще минава така натам, ще ходи към мината долу и после натам ще имам една като градинка и там ще трябва да махна дървета, да поизравна малко и най-вероятно тук ще ми е фермерската зона, където ще отглеждам храната си, жито, алабала, каквото успея да намера. Тръстики и други такива неща. Има вода наблизо. Всичко е точно за такава дейност фермерска. За да има храничка. Също с нощни лайв стрима поиграх малко на Оцелей Доги, Оцелей света. Поработих доста работа, офърлих главно върху храма на вълната и е почти готов. Което е готино. Лично аз мисля, че е така доста добре се заформят нещата там. Сега тук да го запуша и тук вече е фертих. Много добре. Сега. Ще напълним това буре и искам да видя с колко стъкла
разполагам, ако изобщо разполагам с някакви стъкла, но при това ще преместя този чест също. Това е честа с Таумкрафт нещата. Той ще дойде тук. Перфектно. И е много малко храна, което не е хубаво. Сериозно трябва да си засъти разни неща. Ама наистина сериозно. Добре, да видя сега. Какво мога да засъдя? Окей, знаете ли какво ще направя? Фенсове и ще ходя да засъда нещо. Добре. Подготвих се с необходимите ми материали. Огради. Вратичка, кофи и семена, нещата, които първоначално искам да отглеждам. Сега имам ли... нямам брат в мен обаче. Много голям фейл. Трябва да си направя една братвичка. Така. 1, 2, 3... Не, 2 ми трябва, защото какви 3. Това братва да си направя. Искам да... Абе, аз ще направя една фенси братва. Па... каквото такова. Надявам се да не умра пак в лава. Не, че там има лава, в която да умръде. Но все пак... човек винаги трябва да е предпазлив. Относно лавата и другите неща. Сега. Сега ще премахна тия дървета, да си освобода малко местенце. Поукастри ги малко, но сега отида да преспя, защото се стъмва. И също така... Направим тук да се вижда, че ще има стълбище. Да. Ще мина от тук така. Трябва да взема малко пръст да имам. За, така, за заравняване на тази местност тук, защото е много ръбата. Това не е особено хубаво. Мисля, че е прекалено много територията тук, че да заравнявам всичко домек, да го дигам нагоре. Затова реших да намаля няколко, да снижа няколко слоя надолу и така ще ми се намали нуждата да изравнявам, да запълвам, което е, ще е доста добре за мене. И сега ще правя малко тия неща. Тук може някой друг да вода умета, защото тук зоничката, както виждате на картата, е много приятна. Така, ще има ръки от двете страни, плодородна почва, ала баба, протокава. Перфектна фермерска зона. Интересен факт. Наскоро гледах по Discovery предаване за островите до Венецуела, там някъде, или не, къде беше? А, да, точно така. Близо до Италия, някъде, има острови, които едно време са били вулкани. И целите острови са покрити с... буквално с базалт. С вулканична почва. Която е ужасно, ужасно плодородна. И това ме е на така... наведена мисълта, че тъй като тук е вулкан... почвата ми ще е ужасно плодородна и ще мога да отглеждам всяко нещо. Не че това е фактор в Майнкрафт, че няма такива неща като плодородна почва. Но самата идея е готина. Пък и предаването, което гледах, ония пичове там си отглеждаха грозде, което било от най-хубавите, един от най-хубавите сортове грозде в света. Евата им пра, че използват останките от вулкана от едно време, за да си правят много готино винце и така нататък. Сега трябва да дозапълня още малко. Ще трябва да изпразна целият склад, който им откъм дърт, защото ми трябва да слагам там долу. Как виждате на картата, там вече няма дървета на това местенце. И ще мога да...
А, чакайте склада е долу. Ще трябва явно да купая още дърт от някъде, да се намеря. Ще оставя едно да има тук. Не знам, че това е за дърт. Замисля, че се стъмва... О, скоро, има време. Добре. Стъмва се. Пръстар, разбира се, не ми стигна. Но сега поне ще мога да отида горе и да направя малко stone stairs. С които да довърша стълбището към фермерската зона. Няма да е зле да го направя. И да пия малко кафенце. Един часа без 6 минути на обяда, но аз пия кафе. Няма значение. Дървените неща тук. Хубаво, храна. Ябълките. Добре. Това също е към храната. Това не знам какво е. Честно ти кажа. Хенекуен. Ако някой знае това, от това какво се отглежда да ми каже. Аз не мога да се сетя. Но реш, тога да съм ги направил, ще малко стъплаш ми трябва. Но се вижда, че има и стълбище и към тази част на... Не знам, това не е остров. На моята територия! Сега дърт от къде да вземе въпрос. Ще из... Да. Гледайте тук какво става. Има много дърт, прекалено много. Мисля да взема от тази... Това хълмче тук малко и ще го сложа там. Добре. Както виждате на картата, там малко съм го полукастрил и тук позапълних малко повече и вече имам щогода някаква зона да процедирам. Само това дърво пречи тука. Къде му е... Боже мой. Какво е това шибам от дърво тука, бе боже. Ще го махна това дърво. Стандартна ферма за жито. Нищо прекалено фенси. Добре. Аз ще му направя един Infinite Spring там. После трябва да направя място, където да гледам Flux. Което също ще ми е добре. О, че да си напълна пак кофите. О, мутикания. Е, може ли така? Ужас. Так ми ще преспя. Как може да правя нещо с ферми и да нямам мутика? Пълна трагедия съм. На моменти. Да. Сега. Имам още дърво за тук. Добре, дървото се трупа. Имам много Silverwood. Това е много добре. Че имам много Silverwood. Сега фиданки, шмиданки. Това не ми трябва, това не ми трябва и това не ми трябва. Така. Ще си направя една най-обикновена каменна мутичка. Но гледам, че ще трябва да си направя малко лопатки. Няма да ми дойде зле. Неколко лопаташки. Така, сега. Имам тиката, навън се стъмва. Арабе луна. Сириес ли? You've gotta be kidding me. Right. It's time to sleep! Добре, сега отивам да оправя тази нивичка. Добре, житото, както виждате, е засадено. Аз трябва да си направя и за флакса. Като флакса е по-скромен, значи по две от двете страни. Две, две. Тук. Сега фенсове. Ще ги лепна едно от друго, за да знам къде са нещата.
Две около него. И тук ще трябва да направя един fence gate. Факса не е нужно да е супер голямо. Толкова вода му е напълно достатъчно на него. Аз имам 5 семена, значи 1, 2, 3, 4, 5 и флакса не може да се... А, може. Добре. Преди можеше да се съди само на напълна почва, но вече може и на току-що изорана. Мога и царевица да си съдя, но се чуя дали ми е необходимо да го правя. В момента не мисля, че изгарям от желание да се занимавам с царевицата, защото тя не е по-добра от житото, да речем, или нещо друго. Добре. Искам да видя дали имам... Аз пенявам. Искам да имам тиква, ама аз не знам дали имам Minium Stone. Ако имах Minium Stone, ще си направя тиквата на диня. Тук няма тиква. И тук няма тиква. Нямам тиква. Добре, добре. Какво друго мога да отглеждам? Добре, мисля, че това е за сега отглеждането. Започваме другите по-важни отглеждания. Ще си сложа каучкови дървета да растат тук някъде. Мисля, че е това място е много готино. Временно така. Да отглеждам каучкови дървета. Тук. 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 И да речем ето тук. И се надявам да пораснат. И мисля да направя едно пътешествие на юг. Така че нека да започнем. Там в далечината виждам сиви дървета. Това са или Greatwood, или велико дърво, там древно дърво или фост. Както се превежда, няма значение. Или Silverwood. Така че което идея от двете. Пак ще съм на кеф. О, Silverwood, перфект. И там има Silverwood. Три са даже. Май. Две тук. Там е Greatwood. Добре. Почвам това. Това тук също е Greatwood, by the way. Вижте долу дървото, вижте ли го? Сега ще ги оправя и всичките дървета. Данк. Ева вот. Мога да си отглеждам собственото ми сребърно дърво. Еба ти кеф. Еба ти кеф. Еба ти кеф. Добре. След загубата ми на Minium Stone с нощи, вече не се чувствам толкова зле. Не се чувствам толкова зле, защото... ми падна фиданк. Добре. О, още една фиданк! Играта ме харесва вече. Играта вече ме харесва. Уй, Quicksilver цвет. Quicksilver ще рече живак. Както виждате, един от аспектите му е зелената колба за отрова. Живак е принципно отровен. Магически е, си сънява магия в него, има... Металум, има Мотус, това е второто, отровата не я помня как се казваше, и Визум. Но тъй като е живак и той принципно е отровен. Сега ще прокопая по това дърво, да видите, че за да има нещо под дървото, трябва да е, нали, за такъв вид великото дърво, трябва да е едно дебело, да му е ствола. И да има пажни по него.
Но аз ще прокопая така просто да видите, че отдолу няма абсолютно нищо. Виждате ли? Нищо. Няма нищо долу. Нищо няма долу. Тия дървета с нещо под тях, нали, спаунери и чест, са много редки. Затова няма нищо под тия с двете. Добре, аз взех фиданка. Даже две фиданки. Три фиданки! Добре, три фиданки на Silverwood. Това е много, много велико съкровище за мен. Фиданката на Silverwood е най-рядката, значи шансът е много рядък. И да ми падна три от едно дърво, трябва да пусна тото, братче. Аха, яйцата, вижте, имат първи аспект, не помня как се казва, но следващия е пермутацио. Той е много важен за по-натам, за там крафта. И, както виждате, има 4 във всяко яйце. Яйцата са много добър източник на премутация. Има го и в среброто, но като че ли яйцата... Опа! Яйцата са по-добрия вариант за този аспект. Въпросът е да се прибера вкъщи и да не ме убие нищо. Не че имам какво особено да губя като левел. 22 левела загубих като паднах в недъра. Както излизам от портала, от една страна портала има много сладка скала, която свършва и долу пада, падаш в лава. А това, драги мои зрители и падлани, не е приятно. Не е приятно да умреш в лава. Хич даже. Сега. Мини приключение направих на юг. Но събрах неща, които са цяло съкровище. Като казвам цяло съкровище, наистина си е абсолютно цяло съкровище. Сега обаче имаме друга работа и тя е да подготвя инженерно ниво, машинно ниво. Engineering или просто машинното да си подготвя, така че ще направя стълбище за него. Това ще е пода тука, а това ще е тавана задолу. И сега трябва просто да издълбая. Така че да имам 3 или 4 височина. Я да видим сега. 1, 2, 3. 4 ми трябва. Добре. Така. Тук ще е машинното и ще издълбая тук напред. Колко да издълбая напред, колкото му може най-вероятно да се издълбая. Ага, добре, значи от тук взваме на факла и разчиствам натам. Като разбира се, разчиствам и на другата страна да видя докъде ще стигна. Ще трябва да издълбая цяло едно ниво тук. О, добре, значи сме до тук. Ще е дълго толкова оттам. До там ще е едната дължина. Трябва да внимавам, защото тук напред някъде е лавата, която също ще направя като източник на светлина и топлина. Няма да плащам пари на топофикация да... за парно. Както няма да плащам пари на чез, за да се отоплявам с климатик. Предпочитам да използвам лава. Хубава, топла лава. Разбира се, през стъкло е хубава и топла, но когато трябва да се изправя срещу нея лице в лице, тогава става доста мръсна работата. Добре. Това обаче ще го дълбая в следващия епизод. Тук отдолу ще са ми различните неща, които ще захранват машините, които ще бъдат тук горе. А долу ще бъдат разните му там двигатели, генератори и така нататък. Ще почнем да се индустриализирам. И да, надявам се, толкова ви е харесал мой Мори Падалани.
Мен лично ми хареса да го правя. Харесайте го, споделете го, служете в любими. Услушвайте се постоянно за друг лайвстрим, защото ще има още лайвстримове. След като веднъж ми е харесало, няма да се откажа лесно. Та да. Цъкнете на рекламката, ако искате, разбира се. Това само ще ме мотивира да правя още повече клипове и вие да се забавлявате с тях. Та да, това бяха аз, Доги. Благодаря ви за гледането и нека си YouTube през вас. Винаги.